устремени един към друг, усети ли жажда да посрещнеш и изпратиш деня с един единствен човек, вие с трепетно вълнение произнесохте съдбовната дума «Да», с която дадохте обет за вярност пред законите на брака. Това «Да» ви направи най-близки в света и прероди вашето «Аз и ти» в една толкова значима дума «Ние». Днес е утрото на вашето «Ние». Утро, изпълнено с очакване, богато с надежди за щастие и благоденствие. С утрото започва пътеката на общия ви път, защото вашите два различни пътя се сливат в един. Днес изгря вашето щастие да си принадлежите, но това не означава само радост, а и отговорност. Бъдете отстъпчиви един към друг и не забравяйте, че човек се ражда, за да даде други му любов. Тя е като пролетен ден, има много слънце и много сенки в този ден. И колко слънчева ще бъде вашата пролет, ако всеки от вас уважава другия. Цени неговото достоинство. Само тогава обичта ви ще трепти с нежен полъх и от нея ще се роди най-желания плод на любовта – децата. Отгледайте и възпитайте здрави, умни и трудолюбиви деца. Гордост за вас и за вашите родители. Духовната хармония между съпруг и съпруга, между родители и деца е най-хубавото нещо, което свързва поколенията. И затова човек е призван да почита родителите си, да уважава онези, които сам е избрал за свои съветници, да милее за децата си, да се грижи за тях, да живее живот честен и смислен. По стара българска традиция, жената е крепителка на здравия дух в семейството. На вас, госпожо Дамянова, връчвам документите за граждански брак. Пазете ги. Пазете и укрепвайте вашето младо семейство. Честито! Здравейте! Честито! А вие бъдете опора на тази, която днес ви подари сърцето си. Честито, кумове! Честито! Вярвам, че и занапред ще бъдете приятели и съветници на младото семейство. Върнете се с лице към гостите, както сте. Уважаеми родители, да сте живи, да сте здрави до дълбоки старини, да сте винаги щастливи с внуци, зетюве, снахи. Честито, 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 честито и на гостите! Да, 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 да